Толкова е красива! Пеперудите знаят ли, че са красиви? Не знаят. Но защо Яхова ги е направил толкова хубави? Заради нас. Той ни обича и иска всичко около нас да е красиво. Помисли за различните пеперуди, които си виждала. Страхотно! Знаеш ли, че първоначално всяка пеперуда е гасеница? Виж колко са сладки. О! А преди това, майката пеперуда търси най-подходящото листо, за да снесе яйцата си, защото после малките гасеници ще се хранят с него. Супер! Не мога да повярвам, че това се превръща в това. Не е ли прекрасно, че Яхова е направил толкова чудесни неща, които да ни радват? Това показва колко ни обича. Нямам търпение в рая да изследвам всички пеперуди, които Яхова е направил. Яхова е създал много красиви неща. Кое ти е любимото?